Дай газ! Не я гаси, не я гаси. Запали пак, сега ще се возиме. Няма ръчна, само трябва да има малко оборотите, защото гасне. Значи помпата от Peugeot Boxer 2.5 Turbo, движите се от Mercedes 2.5 Turbo. Много добре, това масло го доливаме тук през 10 минути, защото просто няма как. Сега то има неща, които са си така, сега масло харчи. Нафта харчи 15 на 100. Дед казва Боже, само харчи нафта, защото не върви много. Но комари няма да има, където мина. Доктор на технически науки Цветан Йорданов пипва камката. Ще свърчат и бялите. Сега какво става? Дигаме празния ход, защото гасне. Аха. Това беше. Това ли? Готови за пренаждане. Добре. Ти си готов, аз съм. Качваме се. За нещо много смешно. Да, оттам си фърляме пасове. Значи, куките, видите ме пускам газта, защото ще ме арестуват просто или мен, или Антон Кастев, който се подписа под техническия преглед. Не, си купиш стат. Сними назад. Човек не го заслужава, сега пораде. Леко тупки тук. Тук нагоре, като се натовари, хубаво изпушва най-яко. Сега само кажи кой да е жертвата и тръгваме пред него. Някаква по-лъска в автомобил. Дето има филтър за купето, няма усети смъртта. Тръгваме леко и тя жертвата сама ще дойде. Пак казвам, никой не заслужава това. Ала. Само в Сенс град по кафето как гледат в сол. Сега. Рано. Да се салети и да свирне. Давай. Няма точно. Айде бе, давай бе. Изгрява. Прегрява. Сериозно? Да. Ей. Пак. Прегрява тотално. Значи сега ще обърна да огледа надолу. Домай. Пих мотора преди да сложим турбината. Пуши. Да, водата изпуши. Ще кръвни нещо болят. Няма какво нещо. Само че сега ще охладим надолу. Само ще пускам. Стигат някакви лампи. За маслото, да. Май свърши маслото. Ето, да ме изтече това. Обладих се добре, оживя.